Локомотив спечели в Самоков. Майк Едвардс пък беше най-добрият при победата на Рилски в Пловдив. Начало на двубоя. Спорната топка е спечелена от символичните домакини в този двубой. Локомотив Пловдив, а Девъръл Рамзи започва организацията на първото нападение в матча. Много агресивно изкачане там на Майкъл Едвардс. Калил Милър обаче се бе отворил добре, за да помогне на Рамзи. И кой е основният защитник срещу Рамзи? Да. Миро Васов. Тук се получи смяна, обаче Христо Бъчков срещу Девъръл Рамзи, който пропуска. Но и трябва да кажем бе много затруднен от Бъчков и опитът му да блокира тази стрелба. И в двата двубоя до момента Бъчков беше адски активен при борбите с по 11 средно и при победата и при заловата на Рилски. Може би това е причината пък Шол Андерсън да не започне, защото Кендеров ще се опита да ограничи родения в Несебър свръхталант на Рилски. Сега Джон Дейвис по крайната линия през Рамзи, изтегля се с шут от средна дистанция. Ербол, но пък Миро Васов е първи до топката, за да вземе тази стрелба. Не я вкара. Бъчков с борба в нападение разчиства след него 2-0 за шампионите. Именно от борба на Христо Бъчков идват тези точки. Да, трябва да кажем, между другото, и в двата матча Рилски спортисто водя по 45 борби срещу Локомотив, което е много сериозна предпоставка да видим и нещо подобно днес. Томи Минков с първите точки за Локомотив Пловдив. Много хубава атака. И то през трима, което беше за отбелязване. Сега Дейвис добър заслон на Бъчков, за да остави Джон Дейвис срещу Кендеров, но няма много движение в синьо. Бъчков е срещу Томислав Минков. Това не е никакъв мисмач. Минков дълго играл и на позиция 4 в своята кариера. Бъчков в крайна сметка допуска грешка. Шанс за Локомотив да поеме водачеството за първи път. Кендеров по крайната линия, затворен добре, намери Рамзи. Минков екстра пас към Милър и топката стига до Грант Синглтън от 8 метра. Пропуска Грант Синглтън първия си шут днес. Много хубава атака за Локомотив. Сега открадната топка за Георги Кендеров. Грант Синглтън е до него, но струва ми се Кендеров не разбра и отнася чадър от Христо Бъчков. Ами Кендеров изобщо не погледна наляво, което беше странно. Майк Едвардс за 3 в транзиция отбелязва. На четвъртфиналите Едвардс вкара единствената тройка за Рилски в цялото първо полувреме. Вкара много тройки и в Пловдив, когато самоковци се наложиха над Локомотив в зала Сила през януари. Така че ще бъде важен днес. Да, трябва да кажем, тогава много играчи на рилски спортиста вкараха доста тройки. Определено единият от двата двубоя, в който Рилски имаше по-добра ефективност от дистанция. Другият, съвсем логично, Локомотив Пловдив спечели. Георги Кендеров от тройката пропуска, борбата е за Бъчков. Вчера Кендеров кара първия си шут и той мисля, че отново беше от дистанция. Това отвори цялата му игра. Една тройка от ъгъла, мисля, дали че... не пропусна първата и не вкара втората, обаче така или иначе не от такова голямо значение. Може да вкарва от дистанция Кендеров. Сега прекрасна комбинация между Майкъл Едвардс и Христо Бъчков, но Бъчков нямаше късмет при завършването. Рамзи веднага беше затруднен от Алан Арнет, но пък Милър не е посрещнат. Едвардс закъсня. Калил Милър не успява да реализира борба в нападение за Грант Синглтън, който изключително бързо се шмугна между играчите в синьо и пропусна, след което обаче самоковци не стигнаха до борбата. Така, много притежание за Локомотив. Минков търси Калил Милър на този дълъг аут. Хендов веднага за Рамзи. Смяна, която Едвардс за малко прие, след което възстанови. А тук Томислав Минков тръгва с крачки. Грешка за чернобелите. Първа в матча. За Локомотив Рилски вече направи една грешка. Да. Джон Дейвис. Майкъл Едвардс отново изтеглен по периметъра. Алан Арнет взима топката от него и може да се надиграва. Загуби контрол на топката. Бъчков. 10 секунди до края на това нападение. Джон Дейвис отново застава на върха. Девъръл Рамзи е срещу него. Арнет моментно се хвана за лявото бедро и направи гримаса. Дано не става въпрос за контузия при него. Васов пропуска от дистанция. Борбата е в бяло и сега шанс за транзиция на Локомотив. Рамзи преодоля Едвардс с завъртане, след което обаче хубав преход на самоковци в защита. Девъръл Рамзи. Отново изключително активен Майк Едвардс. Невероятно добър защитник за ръста си Едвардс. Сега Минков. Трудно изпълнение. Милър се вкопчва в топката между трима, обаче я губи.
И сега шанс за бързо нападение на шампионите. Джон Дейвис през контакт, наказателни удари за новия гард на рилски спортист. Много интересен е този подход с изкачването срещу Девъръл Рамзи. Естествено съвсем логичен, но тук може би идва и въпроса. Отговорът го получаваме веднага. Девъръл Рамзи е заменен. Щях да попитам кога Грант Синглтън ще изземе функциите на върха на Девъръл Рамзи. С излизането му обаче и излизането съответно и на Георги Кендеров и включването на Кръстомир Михов и Шоу Андерсън, отговорът вече е ясен. И не случайно рилски пак е с толкова добри дефанзивни показатели през сезона. Само 81 точки допуснаха от Академик. Това е втория най-малък брой точки допуснати от отбор след четвъртфиналите. Само Балкан може да се похвали с по-добро постижение. Интересна истината. И Асен Николов след първият четвъртфинал сподели, че така купата няма как да я спечелят. Ще трябва да започнат да играят и защита, ако искат да... Между другото не са допуснали много точки за 4 минути. Проблема на Локомотив е, че по-скоро трудно влизат в нападение. Синглтън е срещу Бъчков. Томислав Минков не успяха да вземат кой знае какво предимство. Синглтън ще се надиграва с Бъчков. Крачка, имаше дистанция между двамата и Синглтън се вдигна от върха, но не успя да отбележи. Борбата е в синьо. Арнет сваля към Бъчков. Отново Минков е срещу него. Майк Едуардс е намерен на тройката. Този път обаче пропуска. Борбата е за Минков и сега Грант Синглтън ще вдигне оборотите на това бързо нападение. Намира Калил Милър в правоъгълника и ето и първите две стрелби трябва може би да бъдат това от наказателната линия за Локомотив. Точно така. Иначе немалко се изговори за това, че Локомотив пък направи най-резултатния матч, откакто Макс Спорт излъчва българския баскетбол, т.е. последните 6 сезона в турнира за купата. Никой не беше вкарвал 117 точки. Нещо, което отбора на Асен Николов направи. Милър бележи първата си стрелба от чертата. Точно и при вторият си опит разликата пада до 2 точки, 4 на 6. След съвсем малко ще преполовим първата четвърт. Дейвис получава заслон от Едуардс. Спира се от средна дистанция, стрелата му обаче дойде прекалено къса. Синглтън веднага с овладяването на борбата я прати към Кръстомир Михов! Страхотно изпълнение на Калил Милър и ето, че равенството е възстановено. Ето това не трябва Рилски да допуска. Стана въпрос и в интервюто на Любо Киров, но транзициите на Локомотив са изкуство. Алан Арнет обаче пък е най-добрият мидрейнджър в първенството, вероятно. 8 на 6, много бърз отговор. Това е изключително силна страна в играта на Арнет. Той може да гаси пожари със своите индивидуални действия. Синглтън тук за малко да счупи глезените на Бъчков. Комбинира с Шоу Андерсън, който е в мисмач през Джон Дейвис. Игра с изтегляне назад, взима си борбата в нападение и е блокиран чисто от Майк Едуардс, без особено много Едуардс да отскача. Тук фаула е на земята. Кръстомир Михов спира Алан Арнет. Първо нарушение и за Михов. Да, добри действия тук на Къци Михов. Видя, че ще бъде надбяган от Алан Арнет и направи тактическо нарушение. Второ е то в актива на Локо. Дейвис. Добре се справи Калил Милър тук, за да блокира възможността му за пробив. Алан Арнет обаче сега прави същото. Спира се от границата на правоъгълника и реализира 10 на 6. 4 точки вече за Арнет. Александър Янев ще бъде първата промяна, която Любомир Киров ще направи. Вероятно Бъчков ще излезе на позиция 4. Сега Грант Синглтън. Отново си скачане от Едуардс, този път не толкова категорично. Минков беше относително сам на тройката, но не успя да отбележи и все пак нова борба в атака за Локо. Синглтън сега в мисмач през Едуардс. Вдига се за 3. Криво летеше тази стрелба. Поредна борба за Бъчков. Има обаче нарушение на Арнет срещу Калил Милър. Съзряно от старши съдията Венцислав Великов и топката остава за Локо. Като това е втори фаул на Алан Арнет за подлагането. Подложи се тук и събори на земята Калил Милър. Правилно решение от страна на Венци Великов. Христо Бъчков е заменен. Арнет най-вероятно обаче също ще трябва да... Показа на Любо Киров да не бърза, че
Няма да прави трети фаул. Кикрилис влезе на място на Томислав Минков. Милър сега имаше възможност да набере скорост. Едвардс обаче с огромното си тяло се заложи доста добре. И пак Рилски не успява да организира бърза атака. Хубаво подаване. Чудесен екстра паси от Кикрилис за Милър, който обаче изпусна топката. И Локомотив изпусна златна възможност. Арнет реализира шестата си поредна точка, за да вдигне разликата именно на 6-12 на 6. Пета беше иначе онази борба в нападение за Локомотив. Те имат общо 11 вече от началото на двубоя. Грант Синглтън, посрещнат от Едвардс, много добре се завъртя, само че пропусна. И сега числено предимство за рилски спортист. Джон Дейвис отнася чадър от Калил Милър. Шоу Андерсън веднага праща топката напред към Грант Синглтън. А последното докосване явно е било от плеймейкъра на домакините. Асен Николов бесен на Шоу Андерсън за подаването, което направи. Знаете, обикновено грешката е на подавача в подобни ситуации. Синглтън получава глътка въздух, Девърл Рамзи се връща на игрището. Абсолютно явен е стремежът Грант Синглтън да вдига оборотите възможно най-често. Но няма да издържи пък на дълъг брой минути на тези обороти. Карамфилов за Рилски от средна дистанция и той от дрибъл не успява. Борбата е за Кръстомир Михов. Локомотив поне в това отношение се грижи добре за топката. Кикрилис спрян за момент. Рамзи може да атакува Карамфилов. От средна дистанция ще стреля и ще вкара първите си точки. 12 на 8. Карамфилов веднага праща към Васов. Кръстомир Михов е срещу него. Майк Едвардс. Отново Васов. Възползва се от заслона на Майкъл Едвардс. Мирослав Васов опитва стрелба с висока парабола, която не попада в целта и сега възможност 3 на 2 за Локомотив. Кръстомир Михов изпусна топката и това ще бъде кражба за Дидо Карамфилов. Сега пък възможност за бързо нападение за рилски спортист. Ето, че Миро Васов носи точки от бърза атака за Любокиров. Няколко грешки сякаш от притеснение и от сцената, на която се играе двубоя за Локомотив. Иначе изиграни добре ситуации. Милър сега тръгва през Едвардс. Сигнал за нарушение и Калил Милър пак е на линията. Това би трябвало да е на Майк Едвардс. Да, трябва да е и първи за него. Да, категорично. Мировасов напуска, Краси Петров се появява на неговото място и новото попълнение на Рилецо. Милош Глишич също с първи моменти в този полуфинален двубой. Локомотив на трето място по борби след четвъртфиналите, но в такова вкарване, каквото имаше срещу Берое, нямаше и много борби да се взимат. Милър сега изпуска първия си опит. Поправи се веднага при втория. Карамфилов взаимодейства с Чавдар Костов. Сашо Янев ще му поставя заслон. Има предимство срещу Кръстомир Михов. Намира Глишич в правоъгълника и ето, че Рилски отново взима предимство в отцветената зона. Само 9 точки за 8 минути и половина от Локомотив. Тук нарушение на Красимир Петров, което е четвърто отборно. Локо вече в бонус. Краси Петров не игра на четвъртфиналите, но конкретно срещу Локомотив се справяше добре през двата шампионатни сблъсъка. А тук въпросът за Рилски е как ще опитат да скрият Карамфилов от подобни ситуации, защото два пъти Дидо Карамфилов е нападнат от Рамзи и Рилски инкасира 4 точки вече. Костов. Спира се от средна дистанция Чавдар Костов. Ясно е какво ще последва след това. Изобилие от стрелби от средно разстояние, което показва колко здрава е защитата и как не оставя почти нищо, което в съвременния баскетбол най-често употребява. Тройки или игра в правоъгълника. Томислав Минков заменя Кръстомир Михов за последните 53 секунди на полувремето. На първата четвърт, разбира се. Краси Петров. Същото нападение играят като преди малко. Отново Петров тръгна да сменя посоката на заслона. Милош Глишич пропуска Петров. Там Андерсън не успя да се справи, но Томи Минков разчисти. След него може веднага да търси атаката на скорост. Отбелязва, а освен това е и фаулиран. Разликата може да падне до 4, ако триточковото отиграване е завършено успешно.
още една разлика от четвъртфиналите обаче за Локомотив до тук. Само 2 асистирани успешни атаки. 29 асистенции имаха срещу Берое хората на Асен Николов, като имаха 20 асистенции още на почивката. Сега Рилски кара локомотивци да играят един на един и да стрелят от деликатни, от трудни ситуации. Да, и все още нямат нито една вкарана стрелба за 3 точки Локомотив, докато това бе втората за рилски спортист. 5-та точка за Чавдар Костов. 21 на 14 и Девъръл Рамзи не бърза. 8 секунди остават до края на частта. Костов остава срещу Рамзи. Рамзи ще играе с изтегляне назад за 3. Не е точен. Милър стига до борбата в нападение, но не успя да изстреля на време. Така първите 10 минути минават под диктовката на Рилски. 7 аванс за шампионите кратко. Кръстан Кръстанов за първи път в игра на мястото на Калил Милър. Така Локомотив е в състав Синглтън и Рамзи в гардовата линия. Кикрилис на позиция 3. Андерсън и Кръстанов под коша. Глишич, Янев, Карамфилов, Костов и Красимир Петров в игра за Рилски. Чавдар Костов с трудно подаване към Дидо Карамфилов. Той успя да спаси топката. Краси Петров играе много смело кош и фал през Девъръл Рамзи. Един от начините Рамзи да бъде направен по-неефективен е точно подобен. Гардовете на Рилски да го накарат да работи максимално много в защита. И Краси Петров сякаш влезе точно с тази мисия. Иначе Алан Арнет най-резултатен до тук в двубоя с 7 точки. Добри думи заслужава и Майк Едуард с 3 точки и 3 борби, а Карамфилов, влизайки от пейката, вече е с 2 асистенции. Разликата за първи път е двуцифрена, 24 на 14. Рамзи натиснат от Красимир Петров. Трудно се измъкна и от помощта на Карамфилов. Не успя да отбележи, след което сигнал за нарушение на Кръстан Кръстанов, който спира бързото нападение. Първи фаул за центъра на Локомотив и втори отборен. Малко по-бързо започнаха тази четвърт с нарушенията Локомотив. Да видим как ще се отрази това до нейния край. Чавдар Костов получава заслон от Сашо Янев или по-скоро само маркира Янев, че ще му постави заслон. Глишич получава от Дидо Карамфилов. Много красиво взаимодействие между двамата и вече 12 аванс за Рилецо. Недостатъчно бърза помощ от Шоу Андерсън, което остави лявата страна за поднасяне на Глишич. 26 на 14. Синглтън тук с трудности при дрибъла. Намери Рамзи, но той пък беше статичен. Кикрилис от дрибъл. Ето е първата тройка за Локомотив. Важна стрелба на Йоанис Кикрилис. Вкара не малко ключови стрелби до тук и в Плевен при последния шампионатен матч на Локомотив. И в четвъртфинала срещу Берое. Чавдар Костов тук игра за нарушение. Такова не му бе отсъдено, но това не е проблем за Чавдар Костов, който реализира втората си тройка в матча. 29 точки за няма и 12 минути от Рилски. Асен Николов няма да бъде доволен. Крилис. Изкачане на Глишич. Тук обаче той остави Кръстанов. Сам Янев трябваше да помага. Рамзи отклонява за Кикрилис. Ще има ли втора тройка от него? Да! Йоанис Кикрилис влиза добре в двубоя и става най-резултатният играч на Локомотив със своите 6 точки. 20 на 29. Янев към Краси Петров. Синглтън беше този път срещу него. Получи се смяна. Много добре си предпредадоха хората Кикрилис и Синглтън. Тройна смяна стана, да. Янев продължава да се надиграва. Там помощ от Кръстан Кръстанов. Опита за кражба от страна на Девъръл Рамзи. Сашо Янев все пак успява да отбележи. Но може би първо нападение за рилски спортист, което бе максимално затруднено от страна на домакините. Грант Синглтън пропуска от средна дистанция. Борбата е за Костов. Не може да намери Синглтън ритъм в тези скорости, в които сменя посоката. Понякога допуска и леки неточности при дрибъла. Сега нарушение на Кикрилис останало срещу Янев. Първи фаул за Йоанис Кикрилис. Янев ще напусне играта. Христо Бъчков се завръща на паркета. Томислав Минков пък ще влезе на мястото на Кикрилис, защото с Кикрилис на позиция 3 Локомотив просто отстъпва много физически и ръстово. Дълга ще я кажа вечер, но то си е следобед за Томи Минков се очертава днес. Освен ако не направи фалове, разбира се. Тук ще има
Преразглеждане. За 3 секунди. Ако не греша, показа, че ще гледат Венцислав Великов. По-скоро за тройката на Чавдар, дали е била за 3 точки, точно това си помислих и аз, като видях сигнала на Венци Великов. Да, зад линията е Чавдар при всички положения. Така че няма да има промяна в резултата. Ще вкарва топката в игра. Христо Бъчков се отвори и веднага праща в ръцете на Дидо Карамфилов. Зонова защита от страна на Локомотив. Веднага обаче е разбита тя с подаването във ъгъла и Краси Петров отбелязва нова тройка за състава на Рилски спортист. Четвърта вече за шампионите. Нарушение на Карамфилов срещу Шоу Андерсън. Първо за Рилски в периода и първо за плеймейкъра. Не е голяма разликата в броя извършени фаулове, че даже Локомотив има и предимство при изпълнените, но защитата наистина е много концентрирана в синьо до момента. Шоу Андерсън. Хендов за Рамзи. Карамфилов го остави на Христо Бъчков и Глишич изкача. Рамзи се опитва с дрибъл да го преодолее. Направи го, стреля над Бъчков, но пък добрата помощ на Христо Бъчков налагаше по-висока парабола при това изпълнение и Рамзи изпуска. А тук нарушение при стрелба за 3 срещу Деян Карамфилов. Първи фаул на Шоу Андерсън и тайм-аут за Асен Николов. Неговият отбор определено е в критично положение, защото ако Карамфилов кара и трите си опита, разликата ще стане 17 точки. Готови сте за втория полуфинал. Zone 2-3. Defense, zone 2-3. I told you, one circle. Ние нямаме една изиграна комбинация. We not. Last 30 minutes, 1 hour offensive set. Just one. We not. Fucking point guard! Organize the team! No fist. We play one side. Samo. Тук тайм-аут изцяло насочен към Рамзи и Синглтън. Няма да превеждаме точно какво им беше казано, но организирайте, този проклетия отбор. Да. С изпълнението на Карамфилов пък Рилски вече ще има повече изпълнени наказателни. Ще се обърне с 6-5. Първа точка за Дидо Карамфилов, който вече има 5 асистенции, но пък сега трепва от наказателната линия. Бележи при втория. Рамзи получава опит за преса на цяло игрище от Краси Петров или по-скоро само ще маркира. Два пъти повече асистенции за Рилски до тук. Нещото, за което продължаваме темата от тайм-аута на Асен Николов. Сега Синглтън е сам, но пак не успява да отбележи. Бъчков се бори, но е настъпил линията. Ново притежание за Локомотив. Георги Кендеров влезе на място на Шоу Андерсън. Сега с Кендеров и Кръстан Кръстанов под коша. Нещо, което беше голямата сила на Локомотив миналия сезон в БЛЛ. Разбира се, когато един от двамата не беше резерва на нашия колега Симеон Илиев.
Той Минков намира Кръстан Кръстанов на добра позиция. Топката му бе избита и сега Краси Петров повежда бързото нападение. Хубаво подаване на Петров зад гърба към Дидо Карамфилов, който пропуска, но пък Бъчков разчиства този пропуск и разликата вече е много близо до 20-те точки. 20-38, още минута има докато преполовим втората четвърт. Ние си говорихме как Локомотив няма какво да губи, обаче в момента усещането е, че точно Локомотив е отбора под напрежение. Сякаш не очакваха толкова солидното представяне на Рилски в защита. Кръстанов излиза, Халил Милър обратно в игра. Минков се забави на ръба на 5 секунди са. Рамзи спаси грешката тук, след което намира Георги Кендеров. Лесни точки за Кендеров. Дали това... Чи форма долу долу, няма да правиш съслон. Да, само имаш гост. Карал тук не е за това нещо. Immediately, скрин, получава. И се после се връщаш тук. Рилски. Край на прекъсването. Между другото, ако изходим от графиката, която показахме преди двубоя, за точките от пейката, 22-6 за Рилски. Това не е добра поличба от шампионатните мачове. Днес обаче за сега дава резултат. Сингълтън бележи и наказателния удар. 25-38. Разликата пада до 13. Какъв ще бъде отговорът на рилски спортист? Карамфилов. Рамзи е срещу него. Зонова защита за Локомотив. 2-3. Глишич получава на границата на правоъгълника. Затворен там от двама човека. Бъчков на върха. Взаимодейства с Чавдар Костов, който е принуден да стреля. И това е ербол за капитана на рилски спортист. Глишич изобщо не се усети колко дълго Красимир Петров беше сам във ъгъла. Може би нямаше и удобен коридор за паса му. Но всички 10 играчи на Рилски, които са влизали в матча, вече имат поне по една точка, което рязко контрастира с само 6 източника на точки за Локомотив до тук. Сингълтън. Тук хванат в капан между трима. Дори скоростта му не го спаси. Бъчков през Кендеров пропуска поднасянето, взима си борбата в нападение и ще отбележи. Всичките точки на Бъчков до тук са след борби в атака. Да, добре се заложи иначе Кендеров при първият опит за отбелязване на кош на Бъчков, но след това Бъчков се справи. Рамзи получава заслон от Халил Милър. Увисна за момент, намира Кендеров. Екстра подаване към Сингълтън. Той се стъпка в страни. Само че пропуска. Борбата е в нападение за Томи Минков и ето, че двете точки, от които Рилски вкараха, са върнати. 7 за Минков, с което той става най-резултатния за своя тим. Зоновата защита обаче оставя пробойни на върха и Карамфилов бележи, за да върне разликата на 16. Майкъл Едвардс ще се завърне след малко за символичните гости на този двубой. Рамзи с феноменален дрибъл намира Халил Милър. Лесни точки за Милър. Ето това иска Асен Николов от Деверо, Рамзи и Грант Сингълтън, да създават предимство чрез скоростта и техниката си и да захранват хората под коша. Бъчков видя празният коридор към коша и доставя нови 2 точки за рилски спортист. Рамзи получава заслон от Георги Кендеров. Именно Кендеров сега може да се надиграва срещу значително по-ниският от него Дидо Карамфилов и отбелязва, след като бе посрещнат от Милош Глишич, но с известна доза закъснение. Бъчков с пас за Костов. Добре развижиха по периферията. Карамфилов остана сам, влезе навътре. Костов е сам на крилото, получава и ще вкара. Трета тройка. 11 точки за Чавдар Костов. Най-резултатен в срещата. И за момента Рилски просто матира Локомотив с доброто си представяне в нападение. Беше изчистено Рамзи да играе 1 на 1 през Карамфилов. Това означава втори фаул на Дидо Карамфилов.
и четвърти отборен. Вече и двата тима са в бонус до края на полувремето. Шоу Андерсън и Кръстомир Михов на местата на Кендеров и на Рамзи. Кръстомир Михов намира Калил Милър в правоъгълника. Може да се намести Милър и това се случва. 33 на 48 е резултатът, а не както виждате графиката в дъното на екрана 35 на 48. Карамфилов, затворен добре от Шоу Андерсън. Миро Васов получава. Продължава Не, Анди, 35 на 48. Резултата не е апдейтнато таблото. Верният резултат е на графиката. Едуард сега за 3 къса стрелба. Пак борба в нападение за Бъчков. Абсолютен терор от Христо Бъчков до тук. 4 борби в нападение и общо 8 за него в матча. Всъщност 6, не 8. Да, също само една борба в нападение на рилски спортист не идва от Христо Бъчков. Тъй като рилски е с общо 5. Двата тима бяха отборите, които откраднаха най-малко топки в четвъртфиналите. 4 за Рилски и само 3 за Локомотив. Днес 4 кражби за Самоковци и 2 за Локото, още до почивката. Но със сигурност си личи, че Рилски е доста по-концентриран дефанзивно и спрямо Академика, и спрямо Локомотив днес. Бъчков оставен сега сам на върха. Пропуска. Къса дойде тази стрелба. Калил Милър осигури борбата и за малко да сгреши тук, притиснат от Майк Едуард. Сега и Синглтън за малко да стори същото. Успя да се измъкне и взаимодейства с Шоу Андерсън, който е спрян чисто. Топката остава за Локомотив обаче. Минков към Михов. Сега хубава пресечка от страна на Томи Минков. Пореден случай, в който топката е избита. Много отчаиващ опит на Грант Синглтън. От може би 11-12 метра изстреля тази топка, опитвайки се да спаси нападението за своя отбор. Двубоя се превръща в корида, за която отбора на Локомотив просто не изглежда готов. Между другото, на таблото резултата все още не е актуализиран, което е странно. Тук Венци Великов мисля, че предупреди Асен Николов. Арнет към Джон Дейвис. Пак зона за Локо. Бъчков влиза през центъра. Не успява. Беше близо да вземе борбата в нападение, но Едуардс му попречи. Грант Синглтън към Минков. Томислав Минков с страхотно изпълнение. 9 и за него. Изравнява Милър и нов тайм-аут за Рилски при 49 на 35. В официалната статистика на двубоя, да, чак сега беше оправено. Явно наистина резултата е 49 на 35, но да чуем Белокиров. Be careful, be careful. They're gonna show zone, and probably they're gonna come to trap. Be careful for this. Okay, if they come to trap, Alan and Miro, don't go in the corners. Offense. We play cut. This is the zone. John, Miro, Alan, Mike, Itsu here. Directly. Alan, go, pass, Miro, pass, if you have a shot, shoot the ball. If not, immediately pass back to John, Mike pick. Огромна разлика от тройката до тук. 6 от 11 за Рилски, 2 от 12 само за Локомотив. Докато
шампионите с над 50% успеваемост, пловдивчани са под 20. Арнет към Джон Дейвис. Последна минута на първото полувреме. Дейвис от заслона на Майк Едуардс. Михов с добра защита до тук и това са крачки на Джонатан Дейвис. Венци, за малко да ги видиш първи. За малко първи да ги видиш тези крачки. Все пак Локомотив при най-оптимално стечение на обстоятелствата до почивката може да изостава с около 10 точки. С добро нападение тук и чиста защита. Милър с хубаво решение да подмине коша, за да избяга от чадъра на Майк Едуардс. Не успя да го стори. Локомотивци добре раздвижиха топката. Синглтън през Едуардс не е точен, но Крастомир Михов е там за добавката. 9-та борба в нападение за Локомотив през първото полувреме. И първи точки за Крастомир Михов. Разликата е 12. Ключова защита тук за пловдивчани, които ще загубят втората четвърт. 28-23 е резултата в нея до тук. Дейвис през Милър и Андерсън. Не изстреля на време тази топка. Така, 12 точки. Трябва да кажем, че това означава, че Томислав Минков ще играе на позиция 4 до Калил Милър в подкошето. Старт на второто полувреме. Първото притежание в него е за Локомотив. Девъръл Рамзи. Отново Васов е срещу него. Синглтън получава. Намира Михов. Михов единствен играч на Локомотив с позитивно присъствие на терена. Плюс 1 с него през първото полувреме за Локо. Синглтън проби през Едуардс, но отново пропуск за Грант Синглтън. И борбата е осигурена от абсолютно контролиращия правоъгълника Христо Бъчков днес. Дейвис получи заслон от Майк Едуардс. Сега взаимодейства с него. Много хубаво обръщане на Едуардс и с доза късмет центърът на рилски спортист реализира. И съответно гостите нанасят първият удар за второто полувреме. Девъръл Рамзи. Бъчков се озова срещу него и продължава да бъде срещу него. Девъръл Рамзи се спира от средна дистанция и пропуска. Борбата е за Миро Васов, който тръгна да се понася на бърза атака. Сега Бъчков е намерен от Джон Дейвис и това са отново лесни точки за рилски спортист. Втори играч на Самоковци с двуцифрен актив. 11 за Христо Бъчков в сблъсъка. Началото на второто полувреме не е оптимистично за новака в лигата. Рамзи ще вкара ли от дистанция? Да, намерен добре от Грант Синглтън. 7 точки за Девъръл Рамзи. До тук разликата е 13. Това е върната на Джон Дейвис. Много нелепа грешка от него. Иначе това беше третата тройка за Локомотив от 12 опита. Очакваме този процент да се подобри. За рилски пък едва ли е нормално да смятаме, че 40 минути ще играят с над 50% от дистанция. Още една тройка за чернобелите. Дело на Крастомир Михов и аванса на рилски е 10 точки. Серия от 6 безответни за Локомотив. Миро Васов добре излага с тяло. Грант Синглтън намира Едуардс на средна дистанция. Той отклони към Дейвис. Беше изчистено Дейвис да играе през Рамзи. Той обаче комбинира с Арнет. Екстра пас за Васов. Много дълга стрелба на Миро Васов. Девъръл Рамзи тръгва на търси бързото нападение. Джон Дейвис извършва тактически фал в тази ситуация, но много внимателни трябва да бъдат рилски спортист в следващите няколко нападения, защото спомняме си начина, по който Локомотив започна двубоя срещу Берое. Вкараха няколко поредни стрелби от тройката, оттам насетне трудно можеха да бъдат спряни. Сега Михов отиде за допълнителни указания от Асен Николов. Все по-пълна става арена Ботевград. Предполагам, че след около час и половина ще бъде абсолютно пълна. Рамзи много високо гонен от Едуардс. Той намери все пак Милър. Екстра подаване към Крастомир Михов. Втора поредна тройка на Къци Михов и разликата пада до само 7 след 3 поредни тройки за гостите. За Локомотив. Те не са гости реално, защото
Няма гости. Всички са гости тук, да. Освен Балкан. Джон Дейвис. Намира Миро Васов. Затегнаха и защитата Локомотив, след като вкараха в няколко поредни нападения. Много трудна стрелба на Миро Васов, но чисто ръстовото предимство, което има срещу Грант Синглтън, му позволи да изстреля сравнително необезпокоен тази топка. Синглтън обаче го надбяга, намира Калил Милър. Малко пред тройката бе Калил Милър и реализира 48-55. Първият играч на Локомотив с двуцифрен актив е Милър. 11 точки и 6 борби за него. Тук на кого е нарушението? На Кръстомир Михов. Трето за баскетболист с номер 33, който започна толкова стабилно второто полувреме. Първи играч с проблем с нарушенията в днешния двубой. Много неприятен момент. Точно започна да се разиграва Кръстомир Михов. Алан Арнет посрещна добре от Синглтън. Бъчков получава и се завъртя веднага, само че тръгва с крачки при този пробив. Това е грешка номер 3 от началото на матча за рилски спортист. Активната серия е 11-2 с тенденция да порасне още, след като Рилски вкара първите 4 точки в третата част. Оттам насетне Локомотив е в подем. Провокираха 3 грешки, мисля, че в периода. Една върната топка на Джон Дейвис. Тръгването с крачки на Бъчков. Тук Рамзи добре разчет ситуацията на Мира Милър, който обаче не успя да завърши през Арнет. Дейвис фаулиран от Грант Синглтън при стрелба. Синглтън сочи на Иван Маринов, че е направил нарушението доста по-рано. Нещо, което според съдията не е така. Джон Дейвис дриблира в момента на фала. Точно е при първи опит. Точно и при втория Джон Дейвис. Първи точки за него в срещата изобщо. Едуардс да излезе толкова високо, да пресира още в задното поле на противника. Страшно много енергия изразходва днес Майк Едуардс. И една от скритите причини Рилски да играе толкова добре. Милър не успя при добавката през Бъчков да завърши. Ако Калил Милър беше една идея по-концентрирана в последните две нападения, вече ще да има 15 точки. Васов вдигна във въздуха Михов, няма сигнал за нарушение. Топката пара обаче в ръцете на Алан Арнет. Несериозно поведение от Рамзи при борбата за позиция под коша. И 11 аванс за Рилски. Синглтън сам на тройката пропуска Христо Бъчков с поредната си борба. 7 за него в матча. Тръгва и на бързата атака. Христо Бъчков намира Миро Васов в преход. Пропуска обаче. Имаща на рилски спортист. Грант Синглтън сега в това, в което е най-добър. Не срещна съпротива, но пък пропуска. И сега Дейвис намира Васов на другия край. Ето, че темпото на двубоя се вдигна леко в последната около минута и това води до прекъсване за Асен Николов, защото Рилски отново възстанови двуцифрената преднина 48-61 с малко повече от 5 минути до края на третата четвърт. Много нисък процент на Локомотив за 2 точки, но за това след малко. Ale, be patient. This is easy layups, easy basket. We have to score this basket. Let's see. Four. Tommy. Ramzi. Hey. Core side. Core side for sure. Хендов или без хендов? Without handoff. Without handoff. Directly. Take the screen. Open up. If you are one shot. If not, pass. Screen. Set a screen. They make switch. Space attack. Айде, бобър! Айде, бобър! Айде!
Равен брой атаки за 2 точки, но 4 коша повече за Рилски. По 33 нападения от близки и средна дистанция за двата тима, 18 на 14 са успешните за Рилски. И точно това говори Асен Николов на тайм-аута си. Това са лесни точки, свободни поднасяния и за Милър, и за Грант Синглтън най-вече, които в момента, ако бяха реализирани, разликата ще да е под 10 точки. Да, и може би най-големият проблем на всичко това е факта, че тази тенденция започна още през първото полувреме с тези лесни пропуски. Девъръл Рамзи намира Шоу Андерсън. Ето, че на нападението, което Асен Николов начерта на тайм-аута, води до резултат и съответно тройка на Шоу Андерсън. Крайно време беше и Андерсън да влезе в матча. Първи точки за него. Явно не му се отрази добре оставането на резервната скамейка. А сега Джон Дейвис или Майк Едвардс. Майк Едвардс прави правилен заслон. При заслона. Второ за центъра на Рилски и второ отборно в третата част. И пак Васов гони Рамзи още в тяхната половина. Едвард сега остана 1-1 срещу Девъръл Рамзи. Ще се възползва ли гарда на Локомотив? Не отклони към Андерсън. Сега вече може да играе през Майк Едвардс. Набра скорост. Бъчков отиде да помага и въпреки това Рамзи от средна дистанция бележи. Джон Дейвис започва ново нападение за Рилецо. Девъръл Рамзи е срещу него. Бъчков намира Миро Васов във ъгъла. Крастомир Михов много добре скъси дистанцията. Много бързо успя да го направи. Много затрудни Миро Васов с това подаване. Христо Бъчков. Бъчков сега може да се надиграва. Дали ще допусне грешка? Не, топката е в Едвардс, който ще опита стрелба от тройката. Много неточно изпълнение обаче. Шоу Андерсън се добра до топката. Шанс Локомотив да смъкне на 2 притежания изоставането си. Михов. И пак добър преход в защита за Рилски. Любомир Киров май ще иска прекъсване при кош. Тук Андерсън обаче не успява да вкара втората си тройка в периода. Алан Арнет успокои нещата с борба. Интересна информация ни подаде колегата Симеон Илиев, че Георги Кендеров не е на пейката на Локомотив. Дали става въпрос за контузия или нещо друго, няма как да знаем. Вероятно Асен Николов ще каже. Да, ще разберем на малко по-късен етап. 53 на 63, 3 минути и половина преди края. Девъръл Рамзи. Добре му създаде предимство Калил Милър. Тук това изглеждаше като опит за взаимодействие, но Рамзи вкара тук. Късмет. И тайм-аут за Рилски при 63 на 55. След тайм-аута на Локомотив нещата отново са интересни. Разликата е само 8. А ние след секунди ще чуем и Любомир Киров. Neki day will try to steal probably with zone. With this trap, here and now, stay wide. After this, if it's zone, we break horse one. Okay? If it's man to man, John, Alan, Mike, Ico, pass to Mike, screen for Alan go down. Dribble handoff, Repic, Spanish, you attack to the right. След избухването си в третата четвърт, Локомотив изравни броя вкарани тройки на по 6. Локомотив с 4 в третата четвърт, докато Рилски все още няма отбелязана далечна от тази трета четвърт. 63 на 55. 3 минути и половина преди края на третата четвърт. Джон Дейвис внася топката в игра, Алан Арнет просто му я върна обратно и сега Дейвис застава на върха на това нападение. Едвардс получава близо до централната линия, притиснат там от Калил Милър. И за малко да провокира грешка, която вече е факт. Грант Синглтън, много по-бърз е той от Джон Дейвис. Не случайно много пъти в хода на сезона сме наричали Синглтън най-бързият играч в лигата. Тасманийският дявол е това в българското първенство. Тройна смяна се готви в синьо. Костов, Карамфилов и Глишич са пожарния екип, пратен от Любомир Киров да гаси неприятностите, създадени от техните колеги. Дейвис обаче вкарва първия си кош от игра за 65 на 57.
Сега, когато Рамзи не е на паркета, Миро Васов е срещу Синглтън. Михов тръгна да замисли се дали да не предприеме тази стрелба. Вместо това направи по-трудно изпълнение, но в крайна сметка решението му се оказва правилно. 10 точки за Михов, трети играч на Локомотив с двуцифрен актив. Сега той беше на косъм да открадне паса към Васов. Едуардс. В средата на нападението Милър го фаулира. Първо нарушение за Калил Милър в срещата и трето отборно за Локомотив. Добрата новина може би от този фаул е, че пък сега Едуардс ще излезе. Струва ми се чисто физически малко по-здрав е Майк Едуардс. Съответно, от Глишич или от Милър? От Глишич и от двамата. Според мен и от всеки друг център да, в първенството. Така че може би ще му бъде по-лесно на Милър срещу Глишич, но да видим. Дидо Карамфилов. Алан Арнет получава топката и веднага тръгва на пробив навътре. Още един сигнал за нарушение. Четвърто отборно в тази четвърт е това за Локомотив. Така или иначе обаче фаулът постъпи при стрелбата, така че това ще бъдат два опита от линията. Второ лично за Томислав Минков. Не кой знае какъв проблем до тук за него. Да, като изключим Кръстомир Михов, Локомотив върви доста добре с нарушенията на основните си играчи най-вече. Иланецки Крилис ще се появи след малко в игра. Вероятно именно на мястото на Михов. Макар че пък Михов се разигра доста добре в нападение през второто полувреме. 8 точки за него след почивката. Арнет с 2 от 2 става най-резултатен за Рилски и изравнява... Не, всъщност най-резултатен в матча изобщо. 12 точки до тук за Алан Арнет. Томислав Минков получава почивка. Да. Синглтън. Стагер за Шоу Андерсън, но не успя да излезе на добра позиция. Върна веднага към Синглтън. Сега заслон за Милър. Получи той на шорт рол. Можеше да се намести срещу Алан Арнет, само че изпусна топката при опитът за отбелязване на кош. И се подхлъзна сякаш точно преди да атакува. Не. Подценявано здрав е Алан Арнет в подобни битки с превъзхождащи го ръстово състезатели. И него можем да причислим към ветеранската ударна команда на Рилски с Костов, Янев, Карамфилов. И още как. Именно левичария от тройката пропуска. Борбата е за Кикрилис. Но предпоставки за бърза атака няма кой знае какви, защото Рилски днес прави наистина много добра дефанзивна транзиция. Трето отборно за самоковци сега. И първи личен за Бъчков, който е заменен от Александър Янев. Михов на стопката в игра. Шоу Андерсън получава. Синглтън веднага я взима. 10 секунди до края на това нападение. Синглтън тръгва срещу заслона и отбелязва много контакт между него и Дидо Карамфилов, но Грант Синглтън се справи. 61 на 67. Разликата се задържа за малко по-дълъг период. От около 5-6, хайде 5 под 6 не е падала, но на 6 точки. Карамфилов получи се смяна. Алан Арнет е намерен и спрян чисто, само че не. Иван Маринов показва, че има нарушение. Венци Великов вдигна ръката за аут. Стори ми се. Десет вкарани фаула вече за рилски спортист от 13 опита.
14 точки за Арнет вече. Шон Андерсън също е с 2 фала. Ако Кендеров няма да играе до края, той и Томислав Минков ще бъдат опциите на позиция 4. Нарушение срещу Грант Синглтън, което е четвърто отборно и за Рилски. И трето лично за Карамфилов, който е първият играч на Рилски с нарушения днес, с повече нарушения. Макар фала по-скоро да бе на Глишич. Първо. Милър за Михов. Той се поколеба дали да стреля, влезе с стъпка навътре. 10 точки за Крастомир Михов в тази част. Героя на Локомотив до тук в третата четвърт. Разликата пара пак на 6 и последното нападение е за сините. Карамфилов, Синглтън е срещу него. 10 секунди до края на тази четвърт. Глишич ще му постави висок заслон. Дидо Карамфилов може да атакува. Топката му е отнета обаче от Калил Милър. Неуспешен опит за подаване на Шон Андерсън. Крастомир Михов с сирената за край на третата четвърт. Страхотно изпълнение на Крастомир Михов. 13 точки за него в тази част и 66 на 69 преди последната заключителна четвърт. Кратка реклама, след което се връщаме и за нея. Самоковци. 5 тройки вкараха в тази четвърт Локомотив и поредно доказателство за това колко важно е това оръжие от арсенала на този отбор. Дидо Карамфилов затворен добре от двама човека. Сашо Янев получава на ниския пост. Михов е срещу него. Той е с 3 нарушения. Милър обаче готов за помощната защита. Много къса стрелба на Александър Янев и борбата е прибрана от играчите на Локомотив. Нападение, ако Локомотив изравни или дори се доближи само на точка, вече психологията може да се обърне. Глишич с фаул срещу Грант Синглтън. Второ за Милош Глишич. Локомотив имаше 14 тройки срещу Берое в четвъртък. Днес трудно ще ги догони, но дори 10 струва ми се могат да свършат работа. Кикрилис, автора на единствените две от първото полувреме за Локомотив. Синглтън сега за дълга двойка. Къса е стрелбата. Милър или Арнет? Арнет отново се справя. И сега 5 на 4 в синьо. Арнет от единия до другия край. Нарушение на Крастомир Михов, което е четвърто за него. Повратен момент може да е и този фаул. Има контакт, но да речем, че на тази скорост може да е наистина важен. Алан Арнет на линията отново. Точен при първата си стрелба. 15 вече за Алан Арнет. Изравнява Крастомир Михов като най-резултатен играч в срещата. До момента е и перфектен при стрелбата от линията. Без пропуск за Алан Арнет. Асен Николов се доверява на Михов да остане в игра. Предполагам след малко Томислав Минков ще го замени. Михов пробива през Карамфилов! Великолепен Крастомир Михов днес. Разликата отново е само 3. Карамфилов за Глишич. Говорихме дълго, че Локомотив е страшно зависим от Рамзи и от Калил Милър. Днес обаче лидера е съвсем различен. Кикрилис на бързата атака. Янев с добра защита и това ще бъде топка за Рилски. Йоанес Кикрилис изпусна. Иска оспорване обаче Асен Николов и точно това ще се случи в този момент. Дори Карамфилов да избива топката, тя струва ми се среща крака на Кикрилис и излиза от него. Няма да бъде обърнато това решение. Крастомир Михов 7 от 7 от игра. Какъв матч само на бившия младежки национал на България. Да видим още веднъж, но по-скоро изглеждаше че се удари от дясното бедро на Йоанис Кикрилис.
Да, топката остава в притежание на рилски спортист. Позадържа се Девъръл Рамзи на пейката. Вероятно и той скоро ще се появи в игра. Дидо Карамфилов обаче сега е с топката. Намира Чавдар Костов, който веднага тръгва след като излезе от заслона и отбелязва 68-73. Кикрилис получава. Синглтън ще вземе топката и ще започне организацията на ново нападение за Локомотив. Много важно такова, което предстои. Добре се справи Дидо Карамфилов с изкачащия Чол Андерсън. Михов на тройката. Прави два дрибъла навътре и допуска грешка. А Дидо Карамфилов няма да се опита да догони тази топка, но сега пък тя ще бъде по-близо до коша на Локо. Не искаше да насили късмета си явно Кръстомир Михов. Не казвам, че точките му до тук са плод на късмет, но вероятно не се е усетил в ритъм, за да стреля. Костов сега през Кикрилис намира Глишич и това е фаул на Йоанис Кикрилис. Втори за него. Имаше контакт със сигурност. Дали той е достатъчен за нарушение? Явно според старши съдията Венци Великов, да. Когато говорим за толкова опитен играч като Чавдар Костов, със сигурност играч, който знае как да си печели нарушения. Томислав Минков и Девъръл Рамзи на местата на Шол Андерсън и Кръстомир Михов, който е с 4 фаула, напомням ви. Предполагам, Михов ще влезе обратно за последните поне 4-5 минути от матча. Карамфилов. Тук Грант Синглтън не гледа топката. Неропустимо поведение в защита на Грант Синглтън, което умен гард като Карамфилов ще използва. 7 точки вече за Дидо Карамфилов, точно колкото и разликата в момента. Рамзи получава заслон от Милър, който разсече, спира се от средна дистанция и пропуска за малко да направи добавка там Калил Милър, но топката вече е в рилски спортист Карамфилов. Втора поредна добавка на Калил Милър е спрян от ринга той. Карамфилов за 3. Много крива стрелба. Борбата е за Грант Синглтън. И сега започва слалома между играчи в сини екипи. Спрян доста бързо обаче този път. Трето за Глишич. И второ за Рилски. Не знам. Нито Майк Едуардс, нито Глишич са кой знае колко полезни в нападение за Рилски. Глишич обаче струва ми се и малко по-пасивен от Едуардс в дефанзивен план. До тук. Рамзи. Получи се смяна тук Сашо Янев срещу Девъръл Рамзи. Много по-бърз е Девъръл Рамзи от Янев. Намира Калил Милър във ъгъла. Опитва стрелба от дистанция Калил Милър. И е точен. 71-75. Глишич реагира така, сякаш не очакваше, че Милър може да вкара от тази позиция. Още на първият двубой на Калил Милър го попитахме как би определил себе си. Той каза хибрид между 4 и 5, който може да стреля. Така че Глишич тогава просто не беше в България. Сега опитва да върне тройката и не успява. Шанс Локо отново да се върне на една атака. Янев с тактическо нарушение срещу Девъръл Рамзи. Трето отборно за рилски спортист с 6 минути и половина до края на тази част. Иначе за Сашо Янев това е първо лично нарушение. Още едно нарушение могат да извършат без да пращат играч на линията гостите. Рамзи. Костов е срещу него. Вика Милър за заслон. Получи се смяна. Сега Глишич. Мисмач ситуация за Девъръл Рамзи. Намира Милър. Ще опита още една стрелба от тройката! Калил Милър! Само точка вече е разликата. 74-75. Локомотив може да мечтае, защото е в матча. Карамфилов. Много агресивен се опита да бъде Девъръл Рамзи. Ще върне ли трите точки? Не! А Грант Синглтън се извиси над всички за тази борба. Четвърти фаул на Деян Карамфилов. Четвърто отборно за Рилски. Любомир Киров
Няма да бърза сякаш с тайм-аутите. Той има два има и Асен Николов, но психологията на второто полувреме е изцяло на страната на пловдивчани. Единственото, което им липсва е да поведат за момент. Това само не са правили до тук. Това може да се случи точно в това нападение на Локомотив. Минков получава, Янев е срещу него. Разчиства му се полето, за да може да се надиграва Томи Минков. Продължава с дрибъл, прави няколко финта. Ето го, ето я и преднината за Локомотив Пловдив. 76 на 75 и съвсем логично идва и прекъсването за Любомир Киров. И Томи Минков показва, че Янев е прекалено дребен да го пази, макар Янев да е по-висок от него. Да чуем тайм-аута. We gotta fight, guys. We gotta fight. Ciao. Rizzo. John. Force one pastor with dribble. Listen. It's a stay here after this. Then John. Pick. Immediately pin down for Chao Itsu down screen for out. And no, 2, 3! Калил Милър за над 30 минути в матча до тук от възможни 35, даже няма 35, е с плюс 12, т.е. смазващо предимство на Локомотив в минутите, в които канадеца е в игра. Въпросът е, ще издържи ли на това тичане още 5 минути и 39 канадеца? Ами сигурен съм, че вече по-лесно му се вижда края, след като и Локомотив поведе преди малко. Джон Дейвис заменил Дидо Карамфилов. Чавдар Костов получава, Глишич бе на добра позиция и е намерено Чавдар Костов, който обаче Глишич отнася чадър от Калил Милър. Рамзи. Октопода е тук, човека, който води лигата по чадъри. Отново с огромния си растек. Рамзи сега за дълги две, къса стрелбата. Христо Бъчков фиксира дабъл-дабъл. Втори за него през сезона. Сега той получава хендов за Арнет. Синглтън добре натисна. 12 секунди до края на нападението. Арнет не бърза. Изчака движението на Костов. Той за Бъчков. Смело влезе Бъчков, но не успя да поднесе. Две поредни успешни защити на Локомотив. Ние вече сме в последните 5 минути на двубоя. И когато Калил Милър направи блокира една стрелба в предходното нападение, нормално е човекът, който атакува след това, да има едно на ум. Синглтън сега намира Милър. Ето, че Милър стига до двете точки. 78 на 75. Пълно притежание разлика в полза на Локомотив. И Джон Дейвис е спрян чисто от Милър. Бързо нападение. Грант Синглтън ще действа през Бъчков и не успява да поднесе. Сега Рилски има численото предимство. Костов от тройката беше близо да вкара. Да. Сега въпросът е дали това е фаул при стрелба или нарушението на Рамзи идва по-рано. Струва ми се, че Венци Великов подсказа точно това. Да, това ще бъдат 3 стрелби от наказателната. Ако може да видим ситуацията от основна камера отново, кога идва контакта. Може би един от най-големите минуси на този тип ситуации, когато се засили човек срещу теб и за да извърши нарушение, съответно човекът в... Чавдар Костов е започнал крачката. Да, категорично. Вече беше прибрал топката. Тук съм склонен да защитя съдийското отсъждане. Фала на Рамзи е втори. Локомотив има да дава още един, докато самоковци вече направиха 4. Костов за равенството. И имаме го. 78 и за двата тима. Всичко ще се реши за колко? 250 секунди баскетбол. Рилски продължава да има само 3 пропуска от наказателната линия. Рамзи сега отново Едуардс опита да изскочи агресивно след заслона на Милър.
Ето, че и Джон Дейвис нарушава правилата тук, така че сега Девъръл Рамзи ще застане на линията с потенциална възможност да върне преднината на Локомотив. Със сигурност по-важно е за символичните домакини в този двубой да имат преднина в тези моменти от матча. Сигурен съм, че рилски спортист чисто психологически ще се справи по-добре и при едно евентуално изоставане, каквото е в момента. Рамзи е точен и при двете си стрелби. 80-78. Размяната на удари продължава. Джон Дейвис за малко да направи 8 секунди в задно поле. Едуардс, хендоф с Арнет. Синглтън мина под заслона, но Арнет беше безкрайно далеч, за да опита стрелба. Сега го прави от средна дистанция за равенството. Не е точен. Томислав Минков изпревари Едуардс за борбата. Локомотив може да вдигне аванса си на 2 притежания. Нещо, което не се е случвало изобщо до момента в матча. Рамзи намира Милър, абсолютно сам на тройката. Пропуска обаче Калил Милър. Майк Едуардс осигурява борбата. Джон Дейвис вече е в полето на противника. Тръгва на пробив. Намира Чавдар Костов. Опитва за 3. Пропуски за Чавдар Костов. Девета борба за Милър. Грант Синглтън се понася напред. Минков през трима. Поднася с табло. 4 аванс за Локомотив. 3 минути до края. Рилски спортист има само един тайм-аут. И нещата не изглеждат добре за шампионите от последните 2 сезона. Синглтън обаче загуби позиция от Арнет, който търси Джон Дейвис. Дейвис от средна дистанция през Калил Милър. Феноменална стрелба на Джон Дейвис за неговата 7-ма точка. Ами това бе една от причините да бъде взет подобен тип играч, който може да създава и за себе си. Рамзи. Минков се подава след 2 заслона. Рамзи тръгва веднага на пробив. Това е нарушение на Христо Бъчков. Много по-бърз е Девъръл Рамзи и просто закъснява в тази ситуация Христо Бъчков. И наказателни удари за Рамзи. Да, това, което очертахме и с теб малко по-рано. Фактът, че Рилски допусна първи опонентът да влезе в бонуса. В момента е използван много добре от играчите на Локомотив. Почивка за Грант Синглтън. Красимир Михов се връща на неговото място. 14 точки, 9 асистенции без грешка за Девъръл Рамзи и днес. Да ти призная честно, мисля, че това е вторият или третият двубой през сезона за Рамзи, в който поне до момента няма грешка. 84-80. Джон Дейвис от 2 заслона на Едуардс. Ще играе ли сам Дейвис? Милър хубаво помогна. Дейвис с труден шут през Рамзи. 2 изключително трудни ситуации измъква Джон Дейвис, за да задържи Рилски на една атака разстояние. 84-82. Ветерански гардови отигравания на Джон Дейвис. Рилски спортист обаче се нуждае от добра защита. Това не се е случва в последните няколко нападения на Локомотив. Томи Минков можеше да се надиграва с Майк Едуардс. Отказа се. Рамзи сега е срещу него. Възможност за капан. Много трудно изпълнение на Девъръл Рамзи. Това ще бъдат чисто формално щяха да бъдат 24 секунди. Вместо това обаче играта продължава. Дейвис през 3 човека намира Алан Арнет. Ето, че имаме равенство в резултата. 84-84, 95 секунди. По-малко вече до края на тази четвърт, като умишлено казвам края на тази четвърт, защото в момента и вариант с продължение не изглежда никак невъзможен. Рамзи в мисмач срещу Едуардс. Търси веднага под коша Калил Милър, който е дублиран от Чавдар Костов и Дейвис. Това ще остане топка за Локомотив, защото Дейвис не успя да запази притежанието. Само 5 секунди обаче за пловдивчани да стигнат до стрелба. Асен Николов ще вземе втория си тайм-аут след почивката. Брилянтно начало на деня на полуфиналите, а не забравяйте очаквани повторението на финала от миналата година. Балкан срещу Черно море във втория сблъсък за деня. Да чуем сега Асен Николов. Рамзи, инбаунда! Ди! Халил!
Tommy. Yanni, special, hey, special. Screen for Yanni. Wait, at this moment. Go for Steiger. G, go for Steiger. Run, and immediately good screen for G. Here for Sharp. Hey, 1 minute. Специален тайм-аут на черта Асен Николов. Комбинация, която Локомотив вероятно е пазил за подобен момент. Ако разчетох правилно, ще има заслон без топка, от който Яневски Крилис да излезе. Дали той ще решава ситуацията? Твърде вероятно. Крилис е с 6 точки от първото полувреме. Аз ще да кажа, да не забравяме, че той откри сметката от тройката за Локомотив. Рамзи намира Синглтън, Майк Едуардс е срещу него, Синглтън натиска спусъка много дълга, дойде тази стрелба, борба в нападение за Калил Милър и след това чадър за Чавдар Костов. И сега Рилски вече е на шофьорското място с 65 секунди оставащи до края на този трилър. Арнет не използва първия заслон, Синглтън обаче се загуби, Арнет отклонява към Джон Дейвис. Това ли ще е големия герой за Рилски? Отговорен пряко или косвено за последните 6 точки? Не! Той е залепен на таблото от Калил Милър. Чудовището под тепетата разпери крилете си чак до Ботевград за третия чадър днес. Ами да, днес със сигурност Калил Милър е дългата ръка на закона. Страхотен чадър в тази ситуация. Закъсня, по-скоро изостана Девъръл Рамзи, но няма проблем, защото Калил Милър го покри. Девъръл Рамзи започва организацията на едно от последните нападения за Локомотив. Идва заслонът от Милър, получи се смяна тук. Едуардс остава срещу Девъръл Рамзи. Време ли е за Рамзи да готви? Предстои да разберем. Серия от финтове на Девъръл Рамзи, стрелба на стъпка назад! Феноменално изпълнение на Девъръл Рамзи, което дава преднината на Локомотив Пловдив 86-84, а тази стрелба неминуемо води и до прекъсване за Любо Киров. Рилски е с гръб до стената, 28 секунди до края, да чуем Любо Киров. Backcourt, listen. Chavo. John, go with dribble here. Mike, you're here. Itsu here. Howard, you're here. Fake screen. Itsu, искам да ролираш. Mike, screen for Chavo. Hand off, Chavo, attack all the way here to the right. If you can finish. Mike, screen your man on the drive. Itsu, screen your man on the drive. Okay? Хайде, guys. Рилски спортист няма тройка през второто полувреме. Само 7 стрелби от дистанция и нито една успешна. Сега, ако самоковци искат да водят преди последните секунди, им трябва далечна стрелба. Локо пък има 7 вкарани след почивката. И трябва да кажем, Локомотив има едно нарушение за правене до края, което със сигурност ще бъде използвано вероятно в тези моменти, които предстоят. Джон Дейвис. Продължава Дейвис с топката. Чавдар Костов излиза през заслон от Майк Едуардс. Йоанниски крили се срещу него. Стига Чавдар Костов до коша и пропуска обаче Майк Едуардс с борба в нападение. И това са 2 точки за Майк Едуардс. Струпаха се изключително много играчи в бели екипи около Майк Едуардс, но въпреки това седмицата на рилски спортист успя да изравни резултата. 12 секунди и 60. Минков бе много близо до това да овладее борбата. Това не се случи обаче и съвсем логично. Имаме равенство в резултата. Прекъсване за Асен Николов. Inbounder. Ramzi. Khalil. Tommy. Start.
Steiger. Good. Don't impress. Safety. Ramsey, immediately after the screen. So, pass to Ramsey. Wait. 6-7 seconds. And play. Pick and roll. They're gonna make switch with you. They make switch. I'm going. They make switch. So attack the screen. Follow him. Hey, just read the time. You have just 12 seconds. Край на тайм-аута. Трябва да има пик н рол 6-7 секунди преди края, в който много важни наставления от Асен Николов. Милър да атакува заслона, за да бъде опция за получаване и за завършване. Тук обаче е интересно дали Рилски при тази ситуация няма да направи бърз фаул, ако Киров е начертал нападение за последните секунди, за да може отбора му да е в контрол. Рисковано много действие, но предстои да разберем. Да видим, от това, което начерта Асен Николов, Кръци Михов ще трябва да излезе в другата посока. Рамзи получава. 10 секунди до края. Рамзи посочи къде да дойде заслона. Ето го и него. Сега Милър се опитва да получи. Рамзи обаче ще танцува около Едвардс. Дърпа се за 3 и победата! Девърл Рамзи беше на косъм. Ще гледаме допълнителни 5 минути в арена Ботевград. А Майк Едвардс за пореден път е феноменален в защита. Наистина, когато трябва да има кредит за защитника, той трябва да бъде даден. Едвардс е най-добрият център в България, оставен на смяна срещу гард. Абсолютно съм съгласен с думите ти. Между другото, струва ми се, че идеята на Асен Николов, поне от това, което чух по време на тайм-аута, беше получи ли се смяна Рамзи да атакува смяната и да се търси пробив, а може би не стрелба, естествено, когато си на терена се възползваш от това, което ти дава защитата, а Майк Едвардс просто не позволи на Девърл Рамзи да си помисли дори да пробива. И съвсем логично, може би логично, стигаме до прекрасен завършек на първият полуфинален сблъсък от турнира за Купата на България. Допълнителни 5 минути. Какво още ни е подготвил този двубой, предстои да разберем, защото второто полувреме беше просто фантастично. Локомотив го печели с 49 на 37. Точно с колкото, между другото, Рилски спечели първото полувреме. Логично, що имаме равенство. Да. Джон Дейвис, Алан Ред, Чавдар Костов, Христо Бъчков и Майк Едвардс. Това са доверените петима за Любо Киров, които ще започнат продължението. Кръстомир Михов, който, напомням ви, е с 4 нарушения. Йоанниски Крилис, Грант Синглтън, Шоу Андерсън и кой? Халил Милър. Дигнат без много да му се иска, но няма как. Много любопитно. Ще трябва да играе сигурно 40 минути днес Милър. Че Рамзи ще започне от пейката, но така или иначе Синглтън пък почиваше през последните минути на четвъртата част, начало на продължението. Първото притежание в него е за Локомотив. Синглтън. Внимателен беше Джон Дейвис срещу него. Синглтън намира Кикрилис. Топката е в Милър. Веднага върната към Кикрилис. Майк Едвардс сега пък срещу Йоаннис. Кикрилис спира се от средна дистанция. Кикрилис, но пропуска. Борбата е за Христо Бъчков. Дейвис ще поуспокои малко темпото, след като не се получи възможност за атака. Дейвис от тройката къса, идва обаче и тази стрелба. И Кикрилис необезпокояван дава начало на ново притежание за Локомотив. Имаш ли спомен, Локо, да са играли продължение през сезона? Защото аз мисля, че... Играха с Академик. Да. Първото пловдивско дерби, ако не се лъжа. През двама. Ето, че Локомотив нанася първият удар в допълнителните 5 минути на този двубой. Какъв ще е отговорът на Рилски? Дейвис. Синглтън не се хвана на този заслон от Майк Едвардс. Христо Бъчков, 5 секунди до края на това нападение. Алан Арнете срещу Шоу Андерсън, затворен добре. Едвардс ще трябва да спасява атаката на рилски спортист, но пропуска. Опитът за борба на Христо Бъчков бе неуспешен. Сега възможност за бързо нападение. Андерсън на Милър, който е фаулиран.
Това ще бъдат наказателни удари за основата на Локомотив Пловдив. Откритието в селекцията заедно с Девърл Рамзи. Милър беше ударен в главата и това са неговите претенции, че тук трябва да има и умишлен фаул, но той се удари с Кръстомир Михов и може би просто не осъзна, че негов съотборник го е ударил. Явно е бил сериозен удар, защото Къци Михов е на земята. Трето нарушение за Джон Дейвис. Да, с Михов ситуацията въобще не изглежда добре. Дали пък не получи удар в носа си той? Признавам си, не успях да видя добре в тази ситуация. Гледаме още веднъж какво се случи. Тук ясно нарушение. Да, в лицето. Дали челюстта беше... или носа, няма как да знаем, но Красомир Михов е боец, стана на крака, сега ще бъде обработена евентуално, ако има отворена рана в устата или носа му и предполагам ще се завърне в игра Томислав Минков на неговото място. Локомотив остава без Рамзи вече минута и половина в продължението. Пропуск обаче от линията за Калил Милър. 6 от 10 от игра, 3 от 5 от линията за Милър. Еднакъв процент. Вече по-лош процент от линията за него, отколкото от игра. Предната на Локомотив все още е 2 точки. Дидо Карамфилов към Чавдар Костов. Джон Дейвис напусна преди малко. Карамфилов. И Миро Васов влезе на място на Арнет. Само Едуардс от чужденците на Рилски е на терена. Бъчков тук са смели действия. Отнася още един чадър от Калил Милър при повторния си опит. Четвърти блок. Иначе за Бъчков това беше четвърта борба в нападение пък. Но тя не донесе успех за първи път. Добавка на Бъчков е неуспешна. Едуард за водачеството на Рилски! Колко важен ще е Майк Едуардс изобщо за финалните минути на този сблъсък. 10 точки за него. И Рилски води с 89 на 88. Ако не се лъжа, това е първа предина за Рилски, откакто Локомотив поведе в края на последната четвърт. Синглтън намира Йоанниски Крилис, тръгва навътре. Йоанниски Крилис много рискован беше този пас и съвсем логично Майк Едуардс стига до откраднатата топка. По-малко от 3 минути. Миро Васов, екстра подаване към Чавдар Костов. Не! Борбата е в нападение обаче за Христо Бъчков. Там обаче Бъчков изпусна топката, а Милър я прибра. Синглтън прекрасно размина тук Дидо Карамфилов. Много техничен, освен много бърз е Грант Синглтън. 90 на 89 в средата на това продължение. Чавдар Костов иска топката, Кикрилис го гони из заслоните. Тук пуснаха смяната. Бъчков е срещу Кикрилис. Фаул на Йоаннис Кикрилис. Фаул е на земята. И е четвъртият отборен за Локомотив. 3 минути в продължението. Виждате колко важно може да се окаже това. Трети фаул за Кикрилис. Застрашени към момента са единствено Деян Карамфилов и Кръстомир Михов, но Михов не е на терена за Локомотив. А Карамфилов сега ще дирижира това нападение. Костов иска, гонен от Кикрилис. Това ли ще е мача на Чавдар Костов? Да! Реализира през Кикрилис, за да изведе отбора си обратно с точка напред. 91 на 90. Синглтън остава срещу Бъчков. Разминава го лесно, но е залепен на таблото. Великолепно компенсира Бъчков. Сякаш очакваше действията на Грант Синглтън. Карамфилов пък е в мисмач срещу Милър. Препредадоха си го. Деян Карамфилов насочи към Едуардс, но той не беше готов за шут. Бъчков атакува крайната линия през Шоу Андерсън. 5 секунди до края на това нападение. Бъчков търси Едуардс за 3. Точен е Майк Едуардс! Героя на Рилски в края на матча и продължението носи номер 7. Тайм-аут за Асен Николов. Рилски вече предвкусва финала. Да чуем сега тайм-аута на пловдивчаните.
corner. Tommy. Tommy for Spanish. For Spanish. Tommy. Ramsey. Attack the screen. Drive. Corner not finish or row. We play Spanish. Spanish with Tommy. Attack. Row. Pass on the row. Finish or pass. Extra pass for Ramsey. Край на прекъсването, 85 секунди. До края на това продължение времето пред Асен Николов и Локомотив започва да изтича. Но да видим. При предходният тайм-аут нападението, което начерта, даде резултат. Сега ягидката от Самоков се чува повече. Жизнено важно е за Локомотив тук да стигне до точките. Отново Едуардс натиска гарда, само че Синглтън го размина. Едуардс сега вече е срещу Томислав Минков. Минков тръгва на пробив през Едуардс! Колко важно отиграване на Томислав Минков! 15 точки и за него. 92 на 94, нищо не е решено. Има повече от минута до края. Точно 60 секунди в този момент. Костов, Кикрилис продължава да бъде основният защитник на Чавдар Костов. Тук се получи смяна обаче и сега Бъчков има предимство. Стига до коша и връща двете точки. Девъръл Рамзи пък бе върнат преди малко за първи път в продължението в игра. Рамзи намира Синглтън, екстра подаване към Кикрилис. Да! Много важна тройка за Йоанис Кикрилис. Трета за него от началото на двубоя. Вкара първите две. Перде Кикрилис въобще не му пука от момента и задържа чернобелите в ситуацията. 96 на 95 Карамфилов сега реши да не стреля през Милър, което е логично. Търси обаче мисмач Едуард срещу Рамзи. Милър възстанови. Карамфилов атакува Девъръл Рамзи. Нарушение и два наказателни за Деян Карамфилов, тъй като това е пето отборно за Локомотив в последната четвърт и продължението. Близо 15 минути бяха необходими, за да може Локомотив да направи петия си фаул. Трето лично за Рамзи. И каквото и да направи Карамфилов от линията, Локо ще има 23 секунди и 4 десети, за да прати срещата в най-лошия случай във второ продължение. Най-лошия за двата отбора. За нас, неутралните фенове на играта, може би дори най-добрият вариант. Ако гледаме даже две продължения. Карамфилов не трепва от линията. Разликата е едно пълно притежание. Идва и включването на Кръстомир Михов в игра. Той ще се появи на мястото на Томи Минков. За да има максимален брой стрелци на терена Асен Николов. Да, ясно е вече какво е необходимо на Локомотив, за да има шанс въобще да спечели този двубой. Армет пък влезе на мястото на Карамфилов. 10 тройки за Локомотив. 3 са на Йоанис Кикрилис, 3 са на Кръстомир Михов. Нито един от двамата не е изпускал от дистанция. Ще им се довери ли сега отбора на Локомотив и за равенството? Михов през Бъчков. Играе сам, вдига го във въздуха. Фаул на Христо Бъчков според Венци Великов. Ситуация, която вдигна цялата зала. Асен Николов не е съгласен с решението на Михов да атакува, може би толкова рано, но пък ако Михов си вкара опитите от линията, 14 секунди, Локомотив ще трябва да прави фаул. Сега Любо Киров взима прекъсване. 98 на 95. Need ball the ball. Okay. Mike. Listen. Into you run. Chavo and Dino here. Set screen, one of you to receive the ball and hold it, okay? Okay? Let's go. Hey, but from this screen, stay on one place and don't move. Don't move. Some screen. So screen. And now Тежки заслони и правете, не се движете. Допълнението от Йордан Бозов накрая.
Отново може днес по-добрия процент от линията и по-големия брой изпълнени наказателни удари за Рилски да е големия фактор. И двата тима са по само 3 пропуска, но Локомотив от 12 опита, а Рилски има 21. Кътци Михов на линията. Точен е при първата си стрелба. Кръстомир Михов. Това са първите опити от наказателната линия до момента за него днес. И тук дали пък няма да потърси съзнателен пропуск, да може Милър или Минков да вземе борба в нападение? Не. Михов играе на сигурно. Разликата е точка. Сега вероятно Локомотив ще фаулира. Деян Карамфилов пратен на линията от Грант Синглтън. Около секунда загубиха локомотивци, така че би трябвало да имат 13 на своята атака. Втори фаул за Грант Синглтън. Карамфилов кара двете стрелби преди малко. Сега съвсем логично Асен Николов ще включи и Кръстан Кръстанов, за да помага за борбата на Калил Милър. Томи Минков напусна играта. Ясно е, че ако Дидо Карамфилов реализира и двете си стрелби, може би ще бъде включен, може би със сигурност ще бъде включен още един стрелец, само че Дидо Карамфилов пропуска първата възможност да увеличи преднината на своя тим на 2 точки. Съответно вариант с пълно притежание, разлика след тези 2 стрелби няма как да има. Точен е обаче при вторият си опит. Втори дабъл за Карамфилов през сезона. 10 точки, 10 асистенции. Той беше изваден от Мирослав Васов. Кикрили се върнат от Асен Николов. 2 аванс за Рилски. Последно нападение за чернобелите в първото продължение. Рамзи е срещу Костов, набира скорост, сменя посоката, играе за водачеството! Дебаро Рамзи! С невероятен характер и стрелба, която може да изпрати Рилски у дома. 199 за чернобелите. Какво изпълнение на Рамзи, какъв характер, какво самочувствие и каква доза наглост е да атакуваш защитник като Чавдар Костов, да смениш посоката, да се дръпнеш назад и ела Джеймс Хардън да забудеш. Тройка с изтегляне. Невероятно изпълнение на Рамзи. Наистина нямам какво да добавя тук. Цялата атака беше толкова добра. 4 секунди и 70. Да. И 2 ще бъдат дарени на Рилски. Но наистина, както очертай ти, начина по който Рамзи се изтегли на тройката беше наистина впечатляващ. Смелостта понякога бива възнаградена. Рамзи носи аванса. Всичко, което Локомотив трябва да направи, е една защита за по-малко от 5 секунди и ще играе на финала на Купата на България за първия си сезон в елита на българския баскетбол. Джон Дейвис към Алън Ред, който не улови добре топката, а Ред ще стреля за победата! Не! Локомотив е на финал! Асен Николов за първи път в своята кариера